Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Криката, днес снимам с Венко и Дари 76, третата част на Survival Games. Нали така е? Да, бе. Аз събирам дърво да направя чест и ще го напълна с лодки. Я кажи колко части ще има на тази, на то. 20 бе, глупчо. 21 сезон, бе. 20 части, 20 епизода, един сезон. Надявам се, че сте гледали нашия първи епизод. Ей, събирайте дърво и ми го дайте, аз искам да направя Това много. е втори епизод, нали? Ей, не дай. И те сега го каза точно. Много си глухе. Да, бе, верно. Аз мисля, че събрах доста дърво. Направете още една печка, бе, хора. Или ние нямаме и кол даже. Я пече много. Аз имам кол. Ето. What the fuck. Аз пече много. Само да кажа, крипчето няма да е много дълго, защото ще се съберат много мегабайти и после няма много качия. Няма, този епизод няма да е като другите, Като другите два. Как като другите два, като ние сме писали, това не е втория. Не, аз бях почнал да снимам само в този сервер, ама нещо се прецаках от самия клип и се отказах. Аз в момента привличам крава, ей! Ще я внеса в къщата. Чакайте да направя такова. Аз ще внеса кравата в къщата. Бенко, виж. Аз ще внеса в кравата в къщата. Кой жени не стане? Браво, ма! Дари, я ми помогни тук да таковам това, да го правя, да го махна. Стой, не, опи. Не трябва да е много голямо за да... Тая крава трябва да я побутнем, бе. Айде, ма. Побукни я, удари чамар. Хрика! Хрика, кравата Да има. Фермата е готова, айде ла привлечи. Кравата нещо не те иска, май. Ленко, я привлечи ти, че ти пшеницата. Аз имам. Не, нямам. Дай ми. Не бягай, ма. Върни се. Басире. Опа, аз ще използвах бези. Дай да бутаме така. Май, това ще е последния епизод за днеска. Или поне до обяд. Абе, тя виж, тя е влюбена. Влюбена. О, дай удара се. Абе, дай да че. Кой е кофата? Не знам. Трябва да я вкараме по някакъв начин в отбор. Остави я, тя на сутринта май ще бъде тук. Айде да лягаме. Да, бе. Аз и мия ръцете. Я ще я избия, я ще убия. Убий я. На спална има много крави. Венко е легнал да спи с меча. Дали идвай да легаш, бе. Идвай да легаш. Сега. О, толкова снимахме. Коя нощ вече караме в тази къща? 10-та нощ. Знам. 10-та нощ караме вече. Мафаре, лягайте, бе! Ай, лягайте всички! Готово. 10-та нощ караме вече в тая барака. Абе, да си измия ръцете. Много паражоли намери, бе, къде? На спална къде? И сега ги пека. Тук ще турим Аз имам и още 35 жоли от пръсата. Хрика, тук ще слагаме такова. Абе, Християне, Хрика, как си боите са тия? Дари, аз спри. Тайна майна, дай. Дари, нати тази паржола, нати тази боя, нати това, нати това. Кажи ги некъде, аз са хора. Хора, това мотиката нещо забърна. Мотиката нещо заяде. Аз се правя лодки и се ги наслагам от честа. Но той ни трябва много дърво. Аз имам... Аз ще ида да сбера. По-добре да посадим саплингите някъде.
Съди. Обаче къде да посадим толкова с самплинг? Съди ги един до друг. Тук те някой ги е чупил. Може би е дар, той е лош. Но не, че ти не си по-различен. Ей, когато ходите до пустинята, взимайте ложки от честа. Добре, то често е направен само за лодки, а? Да. Много яден ли намерих? Той аз мога да кажа, айде идем да ги бием. И они ще направим много яден. Няма никой да чупи тия саплинги. Чури, Божидара. Какво? Няма да чупиш саплингите. Фрика, яла до мен. Чакай, аз съдя в момента с тия саплинги. Какво няма да чупа? Няма да чупиш саплингите. Някой да дойде до мен, вземи едно кой. Аз. Взимайте тия работи, не ми трябват. Пера. Ето саплинги, тук два. Пясък, стрели. Ти си намерил захарна тръстика. Да, знам. Посадим. Аз ще я взема и ще я посадя на това. Колхет. Какво беше кол, бе? Това въглен, къде правиш факли. Тръстиката посадена е. Ей, посади я до пристанището. Ето там тъй съм я посадил, пак ще порасне. Вижте колко лодки съм направил от честа. Чакайте, слагам още. Разбихме се доста, а? Да. И там ми беше един чест, дема и толкова стигна. Къде ли си? Един ред и почти още един. Аз ще наслагам малко айтеми в честа. Воу, крипър! Аз го бия, хетове баса. Аз препълних майче честа с моите дирки. Убих един крипър. Чакай, Ние аз ще ще стигнем взема направо на плажа, надо ли какво да слагате? Хора, аз ще ида да понасъка малко дърво и мисля да приключвам с крипа. Али, аз намерих лалета, хора. Маски на За лалета. последно да кажа, съжалявам, че крипа е толкова малък, ама просто ще стане много мегабайти, няма много качи. Аз ще взема цветя, за да направим хода по-хубаво. Аз ще наскъя това дърво и мисля да приключвам. Потом ще наскъя и Дай да свършим всички един от друг. Не така всеки да... Айде се качим в водата на лодките. И така да го свършим. Не. Хайде да е. Ще проработи това дърво, което взех. Ама дай да се съберем поне всички. Добре, елате пред холма, аз съм вече там. Аз пътувам на там. И ще направим след това още един и да свършваме за днеска. Третия епизод. Да бе, днеска го направим и да свършваме. Да, али гот. Да, поне. Къде си бе, идваш ли? Аз съм вече. Къде си? Ето ме бе, за теб съм. Ето те. Дали? Дали както виждате е лилав бебенце. Ей, бебе. Тук писане в кода, вижте. Айде бе. Вижте в честа какво имаме на пристанище. Само че логна. Абе, няма ви показвам. Ще ви покажа в третия епизод. И това беше от нас. Дано ви е харесало и до скоро.